една млада булка. Какво стана сега? Гости имам, а я знам за какво. Наза, ти си много търсена ангажирана баба. Много бе. От 7 часа страната се започва. Значи много си е папулата. Много си булки изградила. Да я почерпим, да я поканим за баба. Хайде булка, ти май шарам, ще и като те гледам. Айде аз да ви почерпя тук. Минете си, вземете и ви. Шаражда булката, дошли сме тук да те калесаме, да дойдеш асъл на бабин ден да я изродиш. Ще стане ли, ама няма ли да стане? Най-хубавата работа, като няма да стане, вие вкъщи сме дошли. Щом сме дошли, надяваме се да не навърнеш. Няма такава Хайде, работа. сполайче тогава. Крачка назад няма, напред и нагоре. Хайде, че тогава стягайте се и да тръгваме на медаля да го направим като лодка. Хайде!